Здравейте на всички! Отново сме на един от покривите, които са интересни покриви. Ако някой скоро не е виждал сламен покрив, сега ще ви го покажа и малко ще коментираме и ще искам вашия съвет какво да направим. Искам мнението ви да пишете в коментари как може да се ремонтира този покрив, който от не знам колко години вече така. Вижте го. Е, това е сламата. Ще да стъпи тук. Сламата. Ето. Вижте какво става. Слама. И тук е някаква дъска, която е сложена върху греда. Дъска. Летва. И на летва вече наредени керамиди. Отдолу се вижда, че са поизгнили. Ето ги там. Вижте какво е. Това е чудесия. Казаха, че тук тече някъде и ние търсаме къде тече. Ама тук от всякъде може да тече. Тук даже и мишки могат да влезат. Не само мишки, но и котки заедно с тях. Ето вижте каква е чудесия тук. Даже е опасно да стъпиш някъде. Да не вземеш да паднеш. Чакай, аз да слизам вече, че имаме тук специална стълба, която висяща стълба. Стъпваш на нея. Опа! Опа! И тя се клати цялата. И почваш, уй, да ходиш по нея. Оп! Е такова нещо. Ето го, отдалеч малко. Чудесията на 20 век. Еми, какво да кажа сега? Благодаря за вашите коментари. Благодаря за вашите лайкови. За вашите мнения. Съвети, които ви давате. И моля ви, пожелайте нам успех. В цялото завършване на ремонта на този покрив, понеже прекалено нестандартен. Така че всичко най-добро. Хубав приятен ден от нас. Чао ви!